Коледна тълха. Това е един много красив момент. Най-напред искам да изпеем една коледна песен. Не знам дали си спомняте, но най-любимата ми моя коледна песен в детската градина беше за зън, да, същата. Над смълчаните поле. Оле, много фалшиво я започнах. Някой ще ми даде ли това? Наистина беше доста отдавна, когато бях в детската градина. Над смълчаните полета пея бедени звънчета, в мисъл наша и напремина бялата партина. Зън, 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 бялата партина. Зън, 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 бялата партина. Вие не си ли спомняте? Имаше още една. Да, можеше малко аплодисменти, да. Малко така за кураж. Да. Все пак да не си мисля, че съм се изложила много, нали? Тихо се сипе първия сняг, галено щипе булските пак, денът бора стария път, снежко затрупа всичко навън. Денът бора стария път, снежко затрупа всичко навън. И много добре. Благодаря ви. Искате ли да направим заедно запалването на коледната елка? Добре, нека всички да си вдигнем високо ръцете и да бъдем готови на 3, на раз, два, три, да щракнем така с пръсти. Готови ли сте? Айде. 1, 2, 3 и... Браво! Много послушна муха. Айде сега една любовна песен. Има ли влюбени тук? Две сърца е първата песен, която ще изпея.